Дали да ми колко беше, кой беше? Трябва мощина. Голям кеф въобще. Ако беше права отсечка... Що? Колиска, то се влезе в играта. То няма да излезе. Те обаче виж, не слушава сърдецата. Чек, хубаво се чува. Хубаво се чува, така че очите како задаваш. Става му хубаво. Готино, да. Ищо. Да, коя е само за такива мероприятия. разбираш ли. Направо не знам, не завана вече. То там на бензин, нищо става. Виж? 100 октана ли? Направи още на там трета щастие. Не, последно. Няма една колка. Казаха. Нали сме фенове?